Хора, супер много се вълнувам да ви представя първата си настолна игра Хиперпамет. Това е игра с карти, която създадох с много любов и през последните няколко месеца не спираме да играем, за да я направим перфектна за вас. И вече дойде момента, в който вие ще можете да играете с вашите приятели, семейство и наистина да прекарате пълноценни мигове заедно. Ако искате да разберете повече за самата игра, долу в описанието ще има едно скрито видео. Също така в описанието ще има линк, от който може да си направите приордър от сайта на Egmont. Имайте предвид, че този път количествата наистина са ограничени, така че ако я искате тази година и за Коледа, направете вашия приордър. Благодаря ви, че не спирате да ме подкрепите, вие наистина сте страхотни и ще се видим утре с ново видео.